Здравейте всички! Тук бе Клаш с вас и днес ще ви представя новото ми екипче за играта Clash Royale. Това, което ще правим днес, тук съм си купил почти всичко, айде ще купим и парабелия, не за да направим от тях червено. Ето, червени са ми всички, омага. Да, така. Днес ще видим кога ще излизат другите чаленджи. Защото не е готино да разбера. Аз ги четох, но все пак да ви покажа. Омага, Радио Роял. Мисля ли казваше TV Роял. Бе. На 30 юни бе на две чаленджа, който го играхме. На 7 юли бе на две драфт чаленджа, който е за клана. На 14 юли бе на две овертайм чалендж. На 21 юли бе на две дабл елексир драфт чалендж. И на 28 юли бе на две спешъл евент, който е също като бе на две чаленджа според мен. И да. Вече съм 430 трофея. Скоро можем да станем 9 арена. Първи се струва 9 арена. Но да. Какво ще правим днес? Погледнем първо да мога играм на турнаменти. Моля ти се. Пей малко Open. Ще пей малко, всички бяха заети хора. Всички до един. Ой, още са заети. О май гад. Беге. О, напишем да. Надявам се. Вече аз не записах медикал честа, който имах за отваряне. Не го записах. Което беше ужасно, хора. Направо ми изглежда, че не съм го записал. Днес ще си поговорим също. Как? Ако нямате никаква легендарка и не ви са падала никаква до сега, как да ви се падне и как със сигурност скоро ще ви се падне легендарка. Днес точно за това ще говорим. Окей, да ви покажа. Натискате в настройките. Пишете долу в коментарите. Опа. Не, бърках копчето. Какво означава това? Филтър Кланчест. Не мога да разбера. Да. Все пак не това. Тук е музиката. Link Device. Не го знам. Facebook. Disconnected. Google Play Setting. Disconnected. И това е off. Ще го оставете на off. Тук за как искате да ви играта на какъв език. English. Го оставите. И тук challenge name да си го смените. И credits. И натискате на Help and Support. Чакай. Ще ви разгледаме сигурно всички. Но да, натискате Fire Apport. Тук имате няколко такива. Не натискате нито един. Елате тук в търс. И натиснете което на вас ви трябва. Ето. I have gotten a legendary card. Тук. Натискате Yes. Тискате отново. Идвате тук. Хайде да, да таковиш. Не знам.
Special Challenge, Legendary Chest Card. Има всякакви такива тук. Ако не знаете от Legendary Card, I have gotten a Legendary Card. И тук трябва да пишете на Supercell. Те сигурно тук ще са ви написали, че вече имаме Legendary Card и не можем да спа. Да, аз имам ето Legendary Card. Това ще ви покажа. Пак се връщате в играта. Което е гадно, но да. Идвате. И тук ще ви покажа, че са Legendary. Нямам да какви са Legendary лъга. Ай, капаше хубаво. И ето вижте. Имам 3 легендарки. Пък Майнер и Електровизърд. И картите са ми 60 вече. 13 карти ми липсват. И да. Надявам се това видео да ви е помогнало за Legendary картата, ако ви е трябвало. Сега видим още малко все пак. Къде беше Legendary Card? Ние не можем да им пишем, че ми трябва Legendary Card, защото аз нямам Legendary Card, но има, мисля, че трябваше да има и друго. Ако има, не. Аз само това точното е. I haven't gotten a Legendary Card. И тук трябва да пишете на Supercell. Хора! Изпуснах телефона. Да. Си продължим. Help and support. I haven't got a Legendary Card. Това ви трябва и пишете на Supercell. Мисля, че ви трябва да пишете, да можете да пишете на Supercell, че нямате Legendary Card. Или си почете това, какво ще ви излезе. Да, аз ще го прочета и да. Надявам се това видео да ви е харесало, да ви е помогнало да ви излезе легендари по-бързо и да. Харесайте, коментирайте и се абонирайте. Оба, чакайте, че знаете какво става. Сериозно?